Още веднъж. Много за икономиката тази сутрин в руските вестници. Топ новини в независимая газета. За да плащам битови сметки. Някои руснаци задлъжняват. От 1 юли тарифите за комунални услуги се увеличиха средно с 12%. Социолозите и финансовите анализатори отбелязват нарастващата обществена загриженост от нарастването на сметките за комунални услуги. Според проучване на фондация Обществено мнение, през първата седмица на юли, броят на руснаците, които се оплакват от значително увеличение на сметките си за комунални услуги, се е увеличил с 1/3. Също повишаване на цените на хляба. Цените на пшеницата падат. Покачването на цените на хляба на дребно изпреварва потребителската инфлация. Годишната инфлация достигна 9,45% миналата седмица. Цените на хляба се повишиха с 15 до 17% на годишна база. Що се отнася до износа на пшеница от Русия, според Руския зърнен съюз, през първата половина на юни износът на руска пшеница е спаднал почти 5 пъти до 565 000 тона в сравнение с 2,7 милиона тона за същия период на миналата година. Зърненият съюз очаква същата тенденция и през юли. Ситуацията може да се подобри през новата реколта година. Ако реколтата от пшеница се увеличи, обменният курс на рублата се стабилизира и световните цени на зърното се покачват. Междувременно, циментови фабрики не ръба. Спадът в търсенето и увеличаването на вноса заплашват руските циментови заводи с спиране на производството. Това принуждава целия сектор да премине в режим на оцеляване. Белгородският циментов завод вече временно спря производството поради спад в рентабилността. Според ръководителя на Руския циментов съюз, спадът в търсенето на цимент през 2025 година е свързан преди всичко с спада в жилищното строителство, особено на масовия жилищен пазар, а също и общата икономическа ситуация. Московски комсомолец съобщава, цената на жилищата в руските нови сгради скочи с 17,9% за една година. И на първа страница. Цената на черешите в Русия се е повишила. Те бяха с 38% поскъпи миналия месец в сравнение с миналата година. Цените на храните са най-важната тема в известия. Предложение към властите да замразят цените на основните хранителни продукти, за да се борят с инфлацията. Сега това предложение беше направено в доклад на Центъра за макроикономически анализ и краткосрочно прогнозиране. Това, което се предлага, е временно да се замразят цените на социално значимите стоки за 3 до 4 месеца. Месо, яйца, хляб, картофи и други основни продукти. Обаче, икономически експерт казва пред вестника, че фиксирането на цените идва с няколко риска. Сред тях – недостиг на стоки, спад в качеството и асортимента на продуктите, растежа на сенчестия пазар.